Не осъзнаваш какво ми каза. Чала. Напрегна се, когато вътре споменаха годежа ни. Започна и работа. Звучи сякаш всичко става на сила. По-добре поработи. Ще си поговорим, когато дойдеш на себе си. Думите ми нямат общо нито с работата, нито с годежа. Бурак, нашите ни чакат вътре. Не е времето да говорим сега. Да си дадем почивка. За какъв се мислиш? Не подозираш с кого си имаш работа. Ще става все по-сложно. Наистина ме харесва. Аз не исках да му повярвам. Боже, какво става? Какво ще правя? Напоследък си пия кафето с малко. Чала? Искаш ли да си ходим? Добре. Ние тръгваме. Добре, скъпа, както желаете. Разбира се. Какво ли са си казали? Как ли е реагирала Чала? Заради мен ли искат да се разделят? Боже, какво говоря? Асла, какво правиш, дъще? Нищо. Мамо, тръгнаха ли си? Преди 2 минути. Бяха приятелката на господин Бурак и майка й. Госпожа Елчина, стара приятелка на госпожа Селда. Такова щастие. И момичето е много хубаво. Толкова си отиват с господин Бурак. Сигурно, мамо. Имаш ли още работа? Искаш ли да ти помогна? Не, няма нужда. Остана още малко. Подреждам кухнята и идвам. Цял ден си на крак. Почивай си. Лягай и заспивай. Добре, мамо. Бурак, Ела, мамо. не можах да те питам пред хората. Къде се изгуби цял ден? И на работата е нямало. Бях малко заед, мамо. Синко, тък му започна работа. Не дей да правиш грешки. А и с татко ти си оправи отношенията. Просто трябваше да свърша нещо. Стига вече. Какво стига? И Чала се беше притеснила много. Отишла да те види в клуба, а всъщност ти не си бил там. Не бива така, Бурак. Това момиче ти мисли доброто. Но браво на нея. Моите поздравления, не показа нищо пред теб. Толкова и беше зле, когато дойде от дома. Стига, майко, уморен съм. Бурак, Чала наистина е много търпелив човек, но това не значи, че ще толерира всяка твоя грешка. Внимавай какви ги вършиш. Особено относно годежа. Какви са тези странни изказвания? Момичето толкова се вълнува, а ти правиш фасони. Мамо, стига си ме притискала, моля те. Оставете ни да го решим сами. Бурак, скъпи, казвам го за твое добро. Виж Вулкан докъде се докара заради онова момиче. Изложи се пред всички. Чала е красива, умна, възпитана, приляга на семейството ни. Няма много такива момичета, Бурак. Оцени я и не я разочаровай. Мамо, да си лягаме, става ли? Добре, оставям те да си почиваш. Кой може да ни го причини? Кой може да посмее да нарани така дъщеря ми? И ти ли не спиш? Не мога да повярвам.
Някой ни следи и ни снима, а после праща снимки на Еда. Трябва да намерим виновника. Онзи, който е посмял да го направи, би отишъл и по-далеч. Можеше да поискат пари от теб, за да не ги пратят на медиите. Струва ми се, че целта не е финансова. Искат да ни измъчат морално. И аз се опасявам от това. Кой би ни го причинил? Не разбирам. И аз. Няма човек, който да желая вашето нещастие повече от мен. Много жалко, че не се сещаш за мен, Синан. Но не се тревожи. Бавно ще ти напомням за себе си. Но първо да се отървем от любовницата ти. Отивам да си лягам. Добре, сине. И аз заспивам след малко. Лека нощ. Лека нощ. Здравей, Ватко. Здравей, Синон. Не исках да говоря пред Елчин. Как е Еда? Как да е? Имам право да ми се сърди. Нека се поуспокоят нещата и ще поговорите като баща и дъщеря. Не дай да се разстройваш. Ще намеря онзи, който го е направил и ще го накарам да си плати. Спокойно. Дано, Батко. Лека нощ. Щом не вярваш в чувствата ми, защо тогава се страхуваш от мен? Не мога да повярвам, че карам това нещо. Не знам какво става. Не е ли много забавно? Да, страхотно е. Бурак и аз няма как. Заради мама, семейството му Чала. А Бурак сякаш не се интересува. Трябва да приема, че няма как да стане реалност. Успях! Снимките. Бях забравила напълно. Беше хубаво приключение. Може би и малко опасно. Да, права си. Но беше незабравимо за мен. А за теб какво беше? И аз няма да го забравя. Какво правя? Знам, че не е редно. Накъде вървя? Какво чувствам? Нима, това е любовта. Радвам се. Утре е неделя, в почивка сме. Да отидем някъде. Май ме кани на среща. Не. Днес направих изключение. Не бива да се повтаря. Ако сега се вълнувам толкова много, знам ли какво ще стане после? Меасла, сети се за мама. Помисли как би се почувствала. Не трябва да продължавам. Не мисля, че е добра идея. Идеята е отлична. Утре ще ти звънна. Отрича, което би трябвало да значи да. Лека нощ. И на теб.
съм от другата страна. Сега аз тичам след някого. Хубаво е. Добро утро. Добро утро. Днес ще се видим. Къде да я заведа? Дали ще се видим? Какво говоря? Добро утро, Селда. Добро утро, Нихат. Май не си спала много добре. Наистина не мигнах. Аз също, да знаеш. Цяла нощ се въртях в леглото. Имам предложение. Снощи много се напрегнахме. Да отидем на Принцовите острови, искаш ли? Днес ли? Да, защо не? Малко промяна, ще се поразходим. Добра идея. Наистина, честно казано, не се чувствам много добре. Хайде, приготвяй се. Първо ще закусим край Босфора, после отиваме на островите. Нихат, представих си го и ми стана хубаво. Знаеш ли, защо не поканим Елчин и Синан? Вчера имаха ужасен ден. Добре, може. Добро утро, мамо. Добро утро, да ще седни да закусиш. Ще ти си пей чай. Добро утро, господин Бурак. Добро утро. Аз искам едно кафе. Веднага, господине. Да ви запозная, дъщеря ми Асла. Приятно ми е, Асла. И на мен. Мамо, телефонът ми е в стаята, сега идвам. Добре, дъще. Не стойте така, господин Бурак. Къде да ви донеса кафето? Кажете. Какво? Пожелахте кафе. Вярно. Исках кафе. Да, кафето. Кафето. Тук съм. Направете го. Няма проблем. Ще изчакам тук. Добре, господине. Елчин, здравей. С Нихат отиваме на вилата на Принцовите острови. Ако с Синан нямате други планове, елате да се видим. Знам ли, защо не? Щяхме да ходим да яздим. Ще говоря с него и ще ти звънна. Добре, скъпа, чакам. Хайде, до чуване.
Добро утро, скъпа. Добро утро, скъпи. Как си? Добре. Какво става, Седа? Не ми говори. Още ми е сърдита, че не й казах. Май реагира по-остро от очакваното. Виж, Елчин, чувствителна е по този въпрос. До сега не съм крил нищо от нея. Загубих доверието й. Ясно. Надявам се, че скоро всичко ще се оправи. И на мен ми е неприятно. Не се тревожи, скъпа, не дей. Ще се справим. Знам. Синан, Селда се обади. Поканиха ни на вилата си, щяхме да яздим, но... Аз няма да дойда. Ще остана вкъщи. Няма да се успокоя, докато не говоря Седа. Добре. Ще й кажа, че няма да отидем. Благодаря ти за разбирането. Ако искаш, остани няколко дни, Седа, стой си у дома. Ще се видим. Добре, скъпа. До чуване. Целувам те. И аз. Емел? Извинете. Идвам, госпожо. Кажете, госпожо. Емел, отиваме на вилата на Принцовите острови. Днес си в почивка. Няма да работиш, да знаеш. Благодаря ви, госпожо Селда. Ще се върнем утре сутринта. Супер късмет! Добро утро. Добро утро. Добро утро. Сине, въпреки че е неделя, си станал рано. Браво. Татко казва, рано пиле, рано пее. Вече ще ставам рано дори в неделя. За толкова кратко време такава голяма промяна не ми се струва много добра идея. Или криеш нещо важно от мен, или искаш нещо голямо. Кое от двете? Заблуждаваш се. Нито едно от двете. Ако Тургут не се обади, за да се оплаче от теб, тогава ще се убедя, че наистина искаш да работиш. Дали си решил да се промениш? Господин Тургут ще звънне, но за да ме похвали. Ще се обади, за да похвали вашия син. Глупости. Как не? Ще видим, дай Боже. Моят син е най-добър във всичко. Скъпи, ела с нас на вилата. Мамо, какво да правя с вас? Селда, момчето е напълно право. Значи баща и син се изправяте заедно срещу мен, така ли? Слава Богу, че доживях това. Дай Боже да го види като младоженец. Още малко остана. Мамо, стига, не започвай пак. Синко, вчера с Чала сигурно сте обсъдили датата на годежа, нали? Не, мамо. Скъпи, не бива така. Не отлагайте. Трябва да оговорим кога ще. Селда, няма нужда да избързваме толкова, за Бога. Добре, млъквам. Сине, ако искаш, извикай Чала. Поне да не си сам цял ден. Не, мамо, така ми е добре. Искам да остана сам и да си почина. Видя ли? Досаждаш на момчето. Добре, скъпи. Нима искам друго, освен да ви е хубаво. Добре, няма да продължавам. Да тръгваме. Тръгвате ли, госпожо? Да, Емел, заминаваме. Да, дъще. Здравей, Халил. Здравейте, господине, заповядайте. Ще карам сам. Днес си свободен. Както желаете, господине, благодаря. Заповядайте, госпожо. Приятен път. Благодаря.
Ало, Шукран, как си? Благодаря, скъпа. Стопаните отидоха на Принцовите острови и ме пуснаха в почивка. Свободна ли си? Ще дойдем у вас със Сла. Добре, добре, скъпа. Канали? Не знам, ще решим, когато дойда. Хайде, до скоро. Чао, чао. Здравейте, госпожо Емел. Не сте ли със семейството? Господин Нихат ще кара колата и ми даде почивка. И мен ме пуснаха. Така ли? Много добре. Ще ви закарам, ако отивате някъде. Със Сла отиваме у Шукран, но няма нужда. Глупости, госпожа Емел, нищо подобно, ще ви закарам. Добре, тогава. Ще кажа на Сла да се приготви. Отлично, ще ви чакам. Сла. Ставай да ще отиваме у Леля Шукран. Може ли да не идвам? Защо, дъще, ще се разходиш? Мислех да порисувам малко. Отдавна не съм се упражнявала. Но, щом искаш, ще дойда. Милото ми момиче, на мама детето. Не, няма да настоявам. Рисувай си. Това как е? Много добре. Какво ще правиш? Ще се разделите ли? Не мога да го направя. Как е възможно? Каква грешка направих? Трябваше да говоря с нея. Татко, станалото стана. Не го мисли. Остави на мен. Ще говоря сега и ще уредя всичко. Надявам се. Асла, тръгвам, миличка. Tamam anneciğim. Защо не дойдеш? Дали няма да ти е скучно самичка? Yok anneciğim Ama çizim beş yapıyorum ben resim- zaten. Я да видим. Много красиво, както винаги. Асла, дъщерята на Леля Шукран прави кана. Не знам дали ще остана, но ще ти звънна. Tamam selam много söyle çok. поздрави. Ще предам, миличка. Асла, не sen се de pek показвай ortalarda много, görünme. много. Dikkat et Внимавай. çocuğum. И Yani ben de мен evde yokum ya. няма да не стане проблем. Tamam Разбира tamam. се, Merak спокойно. etme. Момичето. Дайте. Приятен ден. Благодаря. Господин Халил, Асла няма да дойде, да тръгваме. Така ли? Добре, да тръгваме. Благодаря. Искам Ama да ти önemli bir кажа şey нещо söylemem важно. gerekiyor. Ела Arka в bahçeye задния gelsene. двор. Мама и Annemle татко babam тръгнаха. yoklar. Спокойно. Merak etme. Önemli ne söyleyecek ki? Acaba Çağla'dan ayrılmak istediğini mi söyleyecek? Ben ne Какво да diyeceğim му ona? отговоря? Kötü olmuş Къде desem мога да се olmaz. чувствам? İyi А не olmuş бива и desem да hiç се olmaz. радвам. En iyisi Най-добре hiç е yüz да yüze не го gelmemek. споменава. Gelecek mi acaba ya? Ако Gelmeyecek дойде, olsa ne не може да söyleyeceksin ми falan diye прати mesaj едно atar. съобщение. Ще Kesin дойде. gelecek. Липсата на Сестра отговор е му се положителен интересува, отговор. Onun yanına Знам, че gitmem не бива да doğru ходи değil, при değil mi? него. Ama Но sürekli onu така искам görmek да го видя. istedim. Ben bunu nasıl Как yapacağım? ще издържа? Bu duyguyla Как nasıl ще baş се edeceğim? справя с това чувство?
Няма да дойде. Geldim. Hoş geldin. Какво важно ще ми кажеш? Seni Липсваш. özledim. За това ли ме извика? В момента Şu an няма bundan нищо daha önemli bir по-важно. şey yok. Къде е Ами, майка ти? Да не Не стане sorun проблем. çıkmasın. Не, и мама излезе. А Леля Şükran Шукран? O da izinli. Elif İyi abla da Elif yok. също. Леле. Vay, Значи biz seninle двамата yani сме şimdi evde baş başa сам kaldık, сами у öyle дома, mi? така ли? Ha, yok Ne, yok. ne, Ben iyi, birazdan yapsın çıkacağım teyzem. zaten. Чакай. Ya dur nereye? Къде Bir ще dakika, ходиш? bir dakika nereye? Не е редно Seninle да evde baş оставам başa сама kalmam теб. doğru За olmaz. това O ще yüzden ben изляза. gidiyorum. Чао. Görüşürüz. Никъде Niye няма да gidemezsin? ходиш. Nedenmiş ya? Ами, защото съм гладен. Tamam Hladilnika dolapta има var bir храна. şeyler ye Хъпни işte. нещо. Обеща макар да ми не приготвиш сумаш, нещо, hatırlarsın. помниш ли? Tamam. Ama Ще ти makarnayı приготвя yapıp и çıkarım. излизам. Да Haberin знаеш. olsun. Отлично. Селда. Hala Още си çok gerginsin. напрегната. Nihat, Nihat, не мога. elimde değil, çok Много съм huzursuzum. неспокойна. Bu Кой е Sinan'la направил Elçin'in тайни снимки на fotoğraflarının Elçin и böyle Sinan? gizlice çekilmesi, bu Как може fotoğrafların да ги Eda'ya пращат на Еда? gönderilmesi Това falan ме yani. побърква. Mahvetti Много се beni, çok разстроих. etkilendim. Ya Кой kim би bunu го yapan направил? sence? Дали е Başak mı? Башак? Не Çok съм emin убеден, değilim. но Ama има büyük голяма olasılıkla o. вероятност. Eda'nın bu има ilişkiyi информация, bilmediğini че biliyor Еда o не zaman. знае за връзката. İyi de nasıl Как го е bilebiliyor разбрала? işte, nasıl Кой е bilebilir казал? bunu? Повярвай ми, и аз се Ben de aynı питам soruyu същото. sorarken. Ay Nihat. Nihat. Ay ben Много çok ме е страх от korkuyorum нея, знаеш ли? kadından biliyor musun? Ya, Тя знае ailemizle много ilgili неща çok за şey biliyor. семейството ни. Ya Тя е човек, bilmediklerini който de има öğrenebilecek смелостта и cesarette хитростта ve да се zekada добере до biridir много bilirsin тайни. işte. Селда, моля те, не си вкарвай такива неща в главата, чули? Ay Nihat, Nihat, o тези bizim семейни ailemizin истории не ми yakınında дават dolandığı нито капчица sürece bana rahat спокойствие. huzur yok. Makarnalar Къде са neredeydi? спагетите? А, ето тук. Evet, sложи makarnalar ги burada да се види. pişerken yanında Искаш ли salata салат? ister misin? Чудесна идея. Искаш ли да ти ben de sana помогна? yardım edebilirim. Може. Добре, Tamam, o тогава zaman дай sen malzemeyi зеленчуците çıkart, и ги yıkayacağım. изми, другото Devam от мен. getir. Асла, хайде, Malzemeler давай. lütfen. Сега. Господин Халил, може ли да сляза тук? Да. Готово. Благодаря. Няма защо. Мога да ви взема до вечера. Имате доста път. Няма нужда. Ben Не ne знам кога zaman ще се döneceğim върна. bilmiyorum. Geç Може да kalabilirim. закъснея. Няма проблем, ще дойда когато поискате. Къщата не е много близо и с транспорта има трудности. Да не губите много време в път. За мен няма проблем, госпожо Емел. Живея наблизо. Достатъчно е да ми звънете. Добре, тогава. Благодаря, ще звънна. А имате ли номера? Не.
Güzel kokuyorsun sen. Напомня ми на аромата на ягоди. Ще взема още нещо. Aa. Elçin ve Sinan Sinan'dan mesela haber bir kadar gelmedi işte gelip dojde. gelmeyeceklerini. Защо Neye не karar са решили verdiler още? acaba? Звъни им, скъпа. Değil mi? Да, Ben ще се arayayım. обадя. Благодаря. Elçincim. Neye Какво karar решихте? verdiniz Ще canım? дойдете Ne ли? yaptınız? Селда, тъкмо щях да ти се обадя. Синан иска да остане вкъщи, Седа, затова няма да дойдем. Ha, Няма ли да дойдете? gelemiyorsunuz. Tamam. Ясно. Tahminime Предполагам, göre че Eva да, още не herhalde говори çok с баща tepki си, verdi, нали? ha? Gerçi Права, haklı скъпа. hayatım. Yani bu Научи şekilde по лош öğrendiği начин olayı изведнъж. aniden. Çok Затова е üzücü много oldu tabii разстроена. onun için. Със сигурност изобщо не е лесно. Трябва да я разберем. Evet скъпа. canım. Но Ama и на senin теб не için ти е de kolay лесно, değil Елчи. yani Elçin. И ти Sen си de çok разстроена, üzülüyorsundur нали? değil mi? Разбира се. Ще говорим, когато се видим. Сигурна съм, че скоро всичко ще се оправи. И Ben аз, de скъпа. eminim canım. Ben de Сигурна съм. eminim. Добре тогава. Nihat'a selam Поздрави на söyle. Нихат, Size iyi приятна hafta sonu. разходка. Хайде, canım. скъпа. Bay Чао, bay. чао. Да знаеш, че ти отива. За първи път правя нещо в кухнята, освен сандвичи. Наистина ли? Наистина. Какво стана? Parmağını Порязан kestin, се. acıyor mu? Да, много боли. Целуни го. Много смешно. Изплаши се, когато извика. Чуйте, значи показа мен. Викаш ми, крещиш ми, цупиш ми се, но не съм ти безразличен. İşte Малко. biraz. Hemen Всеки şımar ли? ya. Добре, добре. Makarnaya İskeç sos mi ister sos? misin? Разбира се. Доматен ли? Обожавам го. Ай, окото ми. Чакай. Добре съм. Evet. Yemekler hazır. Изглежда много вкусно. Teşekkürler. Къде ще хапнем? На двора ли? Казах ти, че ще сготви и излизам. Асла, толкова време готвихме, поне да хапнем. Хайде, не ме обиждай, моля те. Бурак, притеснявам се. Ако дойде някой ни види. Ти яш на двора, аз ще съм тук. Ben de buradayım. Асла, май се занасяш с мен. Просто ще обядваме. Днес е неделя, спокойно, никой няма да дойде. Нашите ги няма, знаеш, връщат се утре. Да, но Yine de пак съм tedirginim. неспокойна. Хайде, успокой се вече. Сме си в безопасност. Няма да се крием по ъглите и да играем на криеница. Само двамата сме. Хайде. Tamam, Добре o zaman. тогава. Хайде. Така. Аз отивам на двора да сложа масата. Чакам те. Идвай. Tamam, ben telefona bakıp geliyorum. Добре. Efendim. Асла, какво правиш?
Нищо. Evde öyle Мотая се takılıyorum. Sen? вкъщи. А ти? Не ти ли е скучно? Bak ben Аз de съм dışarı навън. çıktım. Ще се Erdem'le видя с buluşacağım. Erdem. Hadi Ела, sen de Ерди, gel. ще Beraber хапнем yemek някъде. falan yeriz. Yok. Не. Ben... Ние biz си birlikte изготвихме yemek и yaptık. ще обядваме. Какво? Birlikte mi? Кои вие? Ти, Борак ли? Да. Не мога да повярвам. İnanmıyorum. Nasıl Как birlikte така yemek заедно? yapabiliyorsunuz? Сами Evde ли сте başka вкъщи? Yok. Не. Burak Техните отидоха на вилата, gittiler. а Annemle мама е Şükran Леля и teyzeyle. Шукран. Şaka gibi Звучи като gerçekten. шега. Направо Ayarlamaya нямам çalışsam дума. olmaz. Значи ще бядвате само Baş başa двамата, evde така yemek ли? yiyeceksiniz öyle mi? Да. Асла, bir ще şey те söyleyeceğim питам ama нещо, yanlış ама не ми се anlama. сърди. Какво стана с гаджето му? Ay Gonca, Gonca, ben onu забравих sana да ти anlatmayı кажа. unuttum. Çağla'dan Burak ayrılmak скъса istediğini Çağla, söylediklerini чух kulaklarımla слушайте си. duydum. Какво говориш? Kızım bu Aslı, iş resmen мисля, че artık той не само те başlanmadan харесва. ötesine geçmiş. Май е Çocuk sana лудо влюбен в resmen теб. aşık oldu. Ya Ами, öyle така mi ли diyorsun? мислиш? Gerçekten Deli aşık misin olmuş öyle? olabilir mi? Oo, Май, bizimki ти си ondan daha da по-влюбена. aşık. Искрите са запалили огън. Само Yalnız dikkat внимавай et de да evde не те yalnızken целуне seni пак. öpmesin. Ay Gonca Gonca, ne saçma sapan говори konuşma глупости. ya. Zaten Ще ben хапнем и yemeğimi веднага yediğim ще çıkacağım изляза. evden. Не вярвам. Anladım ama Щом öyle казваш. olsun. İyi, Само dikkat edin внимавай bari да не ви kimseye хване yakalanmayın. Tamam. Стига, и Daha da без друго dur. се страхувам. Tamam Хайде, tamam хайде, bir şey млъквам. demiyorum. Hadi iyi Забавлявайте се. eğlenceler. Ще обядваме и Hemen веднага yemek се yiyip evden махам. çıkacağım. Трябва Çıkmam да lazım се yani. махам. Да си İlişkimize дадем bir süre ara почивка за versek iyi известно olacak. време. Всичко беше наред. Защо така? Кое може да го отдалечи от мен? Sen daha Жертва büyük си bir на yalan огромна içindesin лъжа, Çağla. чула? Мога Sana да ти sadece кажа şu само kadarını едно. söyleyeyim. Дали Sence Волкан Volkan наистина е benden бил с ayrıldığı онова dönem момиче, o kızla докато беше gerçekten разделен birlikte с olmuş мен? mudur? Или Ya da само öyleymiş се gibi е davranmış преструва? mıdır? Дали Асла е замесена? Anneciğim, Какво ne стана? oldu? Щяхте да ходите да яздите с Чичо сина. Не, отказах се. Добре, че не отидох. И ти си вкъщи и ще прекараме време заедно. Ако нямаш планове с Борак. Hayır. Нямаме планове. Покани го у нас. Ще поплувате в басейна. Selda и Nihat са на вилата на островите. На Борак ще му е скучно сам. Evde tek başına ve beni aramıyor gibi. Eskiden olsa Да, Yok, yok. със kesin сигурност biri има var. нещо. Скъпа, добре ли си? Да, İyi. не си. С нощи с Борак май се скарахте. Нали? Усетих го. Но не казах нищо, защото реших, че е дреболя. Но сега осъзнавам, че имате сериозен проблем. Да не би да е свързано с годежа ви? Дъще, кажи ми какво става. Борак. Поискам да си дадем почивка. verelim dedi. Какво? Seninle Добър iyi bir екип ekip sме. olduk. А и İşte de успяхме başarı да izledi изгоним de. всички. Ben makarnayla salatayı alıp geliyorum. Добре, Tamam. Асла. Чичо Akif Акиф, amca, здравей. kolay gelsin. Здравейте, господин Бурак. Selda Hanım bu Госпожа çiçekleri взела almış. тези цветя. Ben Реших de да ги gelmişken засадя. dikeyim dedim. Така Öyle ли? mi ya? Почти Zaten съм yerleri готов. hazır. После Ondan ще sonra da полея bahçeyi цветята. sulayacağım.
Чичо Акиф, ще ги засадя. Ще полея и цветята. Ти си тръгвай. Не, господин Бурак, ще се справя. Чичо Акиф, настоявам. Хайде, ще ги засадя, пък и гнездата са готови. Искам да го направя. Това ми е като терапия. Терапия ли? Как така? Изхвърлям негативната си енергия, когато се занимавам с градината. Добре, господин Бурак. Нали ще се справите? Трябва да ги засадите веднага. Разбира се, какво толкова. Само ми покажи къде и ще го направя. Засадете ги в една редица. Тук. Добре, не се тревожи. Знах си. Сега ще ни видят. Хайде, тогава ви оставям. Приятен ден. Искам да ми кажете, ако дойде някой. Ясно ли е? Oldu mu? Кой беше? Щяха да ни хванат. Спокойно. Telaş yapma. Градинарят Bahçıvan дойде. gelmiş. Казахте, че се притеснявам. Стига. Ya tamam. Човекът Ще дошъл кикнеш, да ще засади урамиш цветя. Ама Казах да му да си yaparım върви. dedim. Тръгна си. Ти ли ще ги засадиш? Какво да Ne правя? yapayım işte ya. Казах му Hemen да си gitsin diye öyle тръгне. dedim. А на Kapıya da biri охраната да ме geldiğinde предупреди, haber ако versin някой diye. идва. Успокой се. Добре, тогава. Това не съм го очаквала. Как може да ти го кажа? Браво, успяваш да запазиш хладнокръвие. Но на твое място нямаше да запазя самообладание. Ne diyeceğimi bilemedim ki bir anda. Мислех си за годежа, а той ми стърси това. Направо не ми. Dondum kaldım, не го tepki versem показа. konu uzayacak. Знам, че не е особено ентусиазиран за годежа, но това с разделата изобщо не е нормално. Мамо, възможно ли е Денис да казва истината? Отношението на Бурак към мен bu soğukluğu. ме кара да си мисля точно това. Главата на Бурак е объркана. По-точно някой го умайва. Значи си на същото мнение. Може да има нещо общо с онова момиче, но съм убедена, че не е нищо сериозно. Отношението на Бурак започна да се променя още в Бодрум. Появиха се статии, появиха се разни снимки, започна да изчезва. Точно така. Със O zaman da сигурност kesin има нещо. aralarında bir şey vardı. Чала, не се обвинявай. Ти обичаш Бурак, а когато човек обича, не виждаш всичко. göremiyor. Може да не insana забележи лошите ilişkisine неща, kötü şeyleri любимия. konduramıyor. Това вече е benimki по-скоро artık körlük слепота. Стана Her şey пред мен gözümün и не го önündeydi видях. ve ben göremedim. Beni Позволих му aptal да ме yerine лъже и да ме koymalarına, прави на kandırmalarına izin глупачка. verdim. Чала, Yeter. стига. Не се измъчвай. ettin. Успокой се малко. Как да се Nasıl sakin успокоя? olabilirim? Ще си Bunun bedelini платят за всичко. ödeyecekler. Правят Beni ме на aptal yerine глупачка, koymanın, но ще им kandırmanın ne покажа demek какво olduğunu значи onlara да се подиграват с göstereceğim. мен. O Ще asli унищожа helevi Асла. eline geçireyim. Açma Не bakalım. дай да вдигаш. Benden böyle Мисли си, че kaçabileceğini може да sanıyor. избяга от мен. Anne ben Burak'ın Мамо, evine отивам gidiyorum. от тях. Чала, Çağla. Чала. Anne Мамо, sakın. не дей. Bana Не engel се olmaya опитвай да kalkma. ме Onunla спреш. konuşmam Трябва lazım. да Bunun говоря с bedelini него. Ще си плати за това. Добре, дъщи, иди да Ama şunu da говорите. bil. Но знай едно. Ben bugüne kadar До този sakinliğimi момент се hep korudum. умявах да Ama запазя bu son спокойствие. yaptığı bardağı taşı. Но последната му Eğer постъпка bir преля daha чашата. seni Ако üzecek още веднъж olursa те нарани, karşısında ще benim. отговаря пред мен. Buna gerek yok. Няма да се наложи. Gonca? Гонча, Ne güzel колко olmuşsun си bugün. красива днес. Другите дни не съм ли хубава? Yo, o Не, anlamda не, demedim нямах ya. това Bugün de предвид. güzel Исках olmuşsun да кажа, anlamında че и днес си много хубава. Благодаря. Ти също си много слава. Ha.
Ne yapalım? Какво ще правим? Bilmem Не ne знам yapalım. какво ти се прави. Ами, дали да не пинем нещо? Olur. Добре. Ama Може aynı ли да е zamanda някъде, bir където şeyler може и да yiyebileceğimiz de bir yer хапнем, olsun че da ben biraz малко acıktım. гладнях? Acıktın mı? Гладна ли си? Şey Добре, yapalım, тогава o zaman да направим така. bir yere gidelim. Benim Знам bildiğim едно bir yer var, място, oraya да gidelim. отидем там. Aa, İstanbul'da Веднага се научим mekanları заведенията falan в Истанбул. öğrenmiş hemen. Yok canım, Не, öyle няма çok такова 4-5 нещо. tane Просто mekan знам biliyorum едно-две yani. местенца тук. De burası şey По-скромно ya, е. böyle salaş bir Такива yer. заведения Ben öyle предпочитам. yerleri severim çünkü. Нали, Yani все böyle работя по şey хотели yaptığım için ben и hep целият otelde лукс böyle тях otellerde започват да ми липсват по-простичките неща. Merak ettim şimdi. Заинтригуваме. İyi tamam Добре, hadi gidelim o тогава да zaman. вървим. Да вървим. Ellerine Браво! sağlık. Gerçekten elin Наистина lezzeti умееш varmış. да готвиш. Afiyet Да olsun. ти е сладко. Bizde genetik Предполагам, sanırım. че при нас е генетично. Ben bahçede За ilk първи defa път се храня в yemek yiyorum ama градината. çok Много е keyifliymiş. приятно. Ben burada Аз ilk не defa се yemek храня yemiyorum тук за ama първи път, но ilk defa bu за kadar първи çok път ми keyif е aldım. толкова приятно. Ya Свали си sen de ayakkabılarını обувките. çıkarsana. Şöyle negatif Да се enerjimizi отървем от atalım. отрицателната Hadi енергия. çıkar. Хайде, сваляй. Çiçekleri de Да dikelim ama засадим Aslı'cığım, olur цветята, mu? става ли? Ay evet Да, ya. и те са Onlar da can. живи същества. Hazır mısın? Готова ли си? Hazırım. Готова съм. O zaman Добре, başlıyorum. започвам. Hayır öyle Не, değil. не така. Öyle değil. Не така. Nasıl ya? А, как? Bunu Вадиш çıkartacaksın го от toprağa сърцето и го gibi. засаждаш в почвата. Bak. Bunu bir yere Виж, atalım. правим място. Ето така. Toprağa И го bastırıyoruz. зарябяме в почвата. Yani kökleri toprakla Коренете и bütünleşmeli пръста bir трябва olmalı. да се слеят. Peki. Добре, Hadi ver bir tane Дай daha. още една. давам. Ben sana şimdi Сега açıyorum ще toprağı. направя място. Бурак, Nazikçe. по-нежно. Ay ne kadar Виж güzel колко oldular. красиво Baksana. стана. Mis. Чудно. Şimdi ne Какво yapıyoruz? ще правим сега? Да ги полеем? Tamam ben Добре, suya çıkayım. тогава ще пусна водата. Добре. Ay. Ama çok sulama Не ги çamur olmasın. преполивай. Tamam tamam. Добре, merak добре, etme. не се тревожи. Suyu görünce nasıl Веднага kendilerine жирнаха, щом geldiler усетиха ya. водата. Güneşten bunalmış Кlimнали се от çiçekler. слънцето. Evet Наистина. ya. Ama gerçekten Обаче çok се güzel получи oldu. много добре. Ellerine Bravo. sağlık. Vallahi Във 10 всичко те parmağında 10 бива. marifet. Ay nasıl suyu Виждаш erik ли görüyor musun? колко са жадни? Hava çok Много sıcak е değil mi ya? горещо, нали? Evet evet. Да, да. Бурак, Бурак, не дей! Бурак, моля те! Чуваш ли? Спри! Не дей! Бурак! Ела насам, ела. Kadere bak neden bilmem beni buldu. Alıştırdı kendine gitgide ben oldum.
Şu an seni öpmemek için kendimi çok zor tutuyorum. Duymuyor sözümü, göre Üstümün haline bak ya sen. Değiştirip hemen Ще се geliyorum. облека и веднага идвам. Bunu öpmeye bile kıyamadım. Bu aşk И bizde ne? това, ако не е любов,